Дами и господа, това за Джеври е шефката и шефкият. Тя е шефката, той е до нея. Ники Мюзик Студио. Джеври е шефката влиза, всички знаят. Шеф тя е тази, дето реда правя. Шефката е мъжът и, но ясно се вижда, че тя е тази, дето всичко движи. Той е силен, но я уважава, до нея винаги се изправя. В дома им ред и дисциплина, тя е главата на цялата картина. Джеври е шефката, всички я знаят. Шефкет до нея, двамата рамо до рамо. Тя командва, той я следва с чест. Това е силата в техния жест. Джеври е шефката на шефкет, тя държи семейството в ръце. Парите, редът и целият свят, всичко минава през нейния свят. Където минат, уважение има. Тя е спокойна, той я приема. Не е борба, баланс и закон. Двама заедно, един силен тон. Шефкет знае кой държи играта и не се спори в тяхната врата. Джеври е шефката, мисли, решава и води. Всичко при тях на място се подрежда. За шефката, шефката за Джеври е. За шефката, шефката за Джеври е. Тя е силата, шефкет е опората, и заедно държат всичко. Джеври е шефката, името гре. Шефкет до нея гордо живее. Тя командва, но с уважение и стил. Двама заедно, един силен тил. Джеври е и шефкет, името тежи. В тяхната къща редът се държи. Шефката тя е, това се знае, и цялото семейство я уважава и та.